закъснява. Вече е 1:30, а не още я няма. Я да взема да и се обада. Дойде време да си пусна последния епизод от Ергена. Ало? Данче, здравей! Днес имаш маникюр в 1 часа. Леле, забравих. Ами аз сега... Ами, може ли да го отложиме? Просто ми изникна нещо много важно и направо изключих за часа. Много съжалявам. Надявам се да не е проблем. А дали ще може да измислиме някакъв друг час? Аз много съжалявам, че така се получи. Мога утре, други ден и в неделя мога. Много рано сутринта, ако искаш, да дойда, няма никакъв проблем. Ами аз до края на седмицата нямам никакви свободни часове, а в неделя ми е почивен ден, така че няма как да отделя време за маникюр. Първият свободен час ми е средата на следващия месец, ако можеш да изчакаш от тогава или ако ти е много наложително, отиди при някоя колежка. Ами няма проблем. Ще изчакам до средата на другия месец. Ще ти пиша допълнително за час. Тая път толкова ли е заета да не може да намери някакво време за мене? И аз почивам в неделя. Какво толкова? Абе ще пиша тук на една. Тя ще ми намери час. Още днеска мога да отида на маникюр.